Привет, пичо, аз съм Васил Чолев и днес тук сме на средата на нищото. Защото... Спукам се гумата. Тук сме с Алекс, Зехати, как ти беше твоите мад? Дъстър. Опъвай, скъсай го! И аз ще пробвам. Не сме толкова силни. Тримата ще... къде? Чакай. Съйтовата го продължитам където беше. Ей го. Сега си махаме гумата на колелото, то моето това колело. Вижте, много забавно хора. Скъс. Беше го спукана, аз му казах да отидем до Октайчо или да си го оставим. Ама нямах пари! Добре да си го беше оставил, поне аз така никога не рискувам, защото може да се... Ти живееш далече, кой ще ходи до вас? Да, ама няма да такавам поне. Така, сега Дъстър да му помогнем. Дръпай. Давай, Дъстър. Дръпай, аз държи колата. Облюта ръцете. Чакайте, я ще помогна. Ти, Васко, си богат ти. Ба. Купиш друго, си богат ти си купиш много. Вижте ме. Опавай! Аз съм мат. Дъстър. И ние се мъчим да направим едно колело. А ти дръж. Ти дръж, ето. Защо ти двамата? Нали двамата ще скуваме? Давай. Дели, дърпай. Чупа ли го, не съм виновен, ей. Добре. Няма се чупи. Не си виновен, нали ти си го чупил? Нали аз трябва да не оправям. Виж, поръча си